Как па един човек не влезна днеска, бе? Мацки! Сама работи ли, бе? Работи. Аре малко да ме парнете! Искаш нещо пак да ми показваш? Леле, как ме гледаш, от ли съм да ти отказвам? Всички тук ни гледат и завиждат, че си с мене. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак се уреди и брутално с мен ще прекаляваш. Лесно ме нави през нощта да ме изкушаваш. Пак се уреди колко пози можеш да прилагаш. Лоши работи виждам как искаш да ми направиш. Гледаш мръсно и ме палиш, много ги разбираш. С твоето тяло мамиш, дразниш и ме провокираш. Вече имаш планове, не спираш да ме дебнеш. Виждам те как искаш да ми посегнеш и после с мен да си легнеш. Пак се уреди и брутално с мен ще прекаляваш. Лесно ме нави през нощта да ме изкушаваш. Пак се уреди колко пози можеш да прилагаш. Лоши работи виждам как искаш да ми направиш. Готин, готов си? Искаш ли си дъвката?